Рекорден брой посетители разгледаха Музея на медицината в нощта на музеите във Варна. Музеят, който представя развитието на медицината у нас от древността до възраждането, за първи път се включва в европейската инициатива, която през последните две години се утвърди като празник на културата и изкуствата в града. Екипа, който подготви представенето на Музея по история на медицината в тази годишната нощ на музеите и галериите във Варна, искрено се вълнува. Вълнуваме се така, както всеки един от нас е вълнувал на първото вечерно представяне в обществото. Благодарим ви за подкрепата и ви пожелаваме приятна вечер. Екипът на Музея на медицината изненада своите гости с богата културна програма, в която се включиха ансамбълът за народни танци към Медицинския университет Варна, Моника Парушева, лауреат от международни детски конкурси, както и добре познатото на варненската общественост трио Дивертименто. Публиката с интерес към историческото ни наследство научи интересни факти за сградата, основаването на музея и събирането на неповторимата му колекция от преподавателите по история на медицината на Медицински университет и културни дейци на град Варна. Истинско предизвикателство за най-малките беше залата за игри, посветени на здравето и медицината, където най-любознателните изпробваха познанията си, подпомогнати от студентите от студентски съвет към Варненския медицински университет. Екипът на единствения в страната ни Музей на медицината обеща на своята публика приятните изненади да продължат и през предстоящия летен сезон.